Това е второто видео от поредицата за въведение в графи и в предното видео започнахме с въобще какво е това граф, докато в това видео ще разгледаме как може да представяме графи в една програма в контекста на състезателното програмиране. Накрая ще завършим с допълнително видео за начини да обхождаме графи. Обикновено най-полезният начин да представяме граф в състезателната информатика, пък и не само, е използвайки така наречения списък от съседи. За всеки връх поддържаме такъв списък, така че всъщност имаме списък от списъци от съседи, но името е каквото е. Ако графът е неориентиран и връх А, например, е свързан с връх Б, добавяме Б в списъка от съседи на А, както и А в списъка от съседи на Б. Ако разгледаме отново първия граф от документа, този с градовете, това представяне за него ще изглежда последния начин. Ето го графа и представянето изглежда така. София съдържа списък, който присъства само Пловдив. Пловдив, неговия списък, съдържа София, Смолян, Хасково и Бургас. Ето така. Бургас съдържа в списъка си Пловдив и Хасково. И Смолян също съдържа в списъка си Пловдив и Хасково. И накрая Хасково съдържа в списъка си Пловдив, Бургас и Смолян. Забележете, че София съдържа в списъка си Пловдив и Пловдив съдържа в списъка си в София, както казах по-рано. Ако графът беше насочен, това нямаше да е така. Това представяне изглежда сякаш ще ни е нужен речник, но всъщност, разбира се, може просто да индексираме градовете подред и вместо да използваме имената им, да използваме индексите от индексирането. Така реализацията ни ще използва всъщност масив от масиви или динамични масиви, с други думи вектори, и конкретно данните ще изглеждат последния начин. Имаме имената на градовете, които са София, Пловдив, Бургас, Смолян, Хасково, с индекси 0, 1, 2, 3 и 4. И графът е този списък от списъци или масив от масиви или вектор от вектори. На нулева позиция имаме векторът, съдържащ само едно. На първа позиция 0, 2, 3, 4, на втора 1, 4, Пловдив и Хасково, на трета 1, 4, Пловдив и Хасково и на четвърта 1, 2, 3, Пловдив, Бургас и Смолян. Пловдив, Бургас и Смолян. Да разгледаме и възможна реализация на този подход в C++. Да си представим, че имаме типична задача, в която са зададени брой градове n и кои от тях са свързани, с други думи, m на брой ребра. Следният програмен код прочита този вход на програмата и отпечатва първото представяне, показано по-горе. Тоест, това, което прилича на така наречения речник. Ако не знаете какво е речник, ще направим видео и за това. Програмата изглежда последния начин. Тук има коментар, който повтаря това, което казах току-що. Стандартният пролог, който пишем на състезания, но не е често препоръчително да пишем на работа. Въвеждаме n и m, след това имаме вектор от string, който ще съдържа имената. Първоначално го размеряваме с размер n и след това въвеждаме n на брой имена. Следва вектор от интове, което ще представлява нашия граф. Това е реално списък от съседи. И за m на брой ребра въвеждаме лява и дясна връзка на реброто и, както казахме, в списъка за А добавяме Б и в списъка за Б добавяме А, така нареченото обратно ребро, ако графът беше насочен, back edge, но в случая графът е ненасочен или неориентиран, затова добавяме и това второто ребро. След като сме въвели графа, минаваме през всичките върхове и отпечатваме първо името на съответният връх. След това отпечатваме всички съседи в списъка от съседи за този връх. Кодът тук изглежда малко по-сложно, отколкото е нужно, понеже искаме да отпечатваме изхода по-красиво. Ако се върнем обратно, виждаме, че след Пловдив следва две точки и отваряща скоба. Ако градът е само един, не искаме да има запетайка вътре. Това реално е причината кода да е по-сложен. Ако градовете са повече от един, искаме да са разделени с запетайка. Така че, ако погледнем пак кода, ако списъка не е празен, отпечатваме първият съсед на връх I
и го отпечатваме в кавички. След това, за всички съседи с индекс по-голям от 1, т.е. ако имаме само един съсед, няма да имаме такива съседи. Но ако имаме повече от един, за всички с индекс по-голям от 1, просто запазваме стойността на съседа в тази променлива и отпечатваме запетайка, кавички, името на този съсед и затворени кавички. И накрая затваряме скобата. Отново, кодът тук е по-сложен, защото искаме да имаме това красиво отпечатване, но реално, ако искахме просто да обходим съседите, щяхме да кажем за всеки връх от графа и за всеки съсед на този връх, като почваме от 0 или дори ползваме for each, т.е. краткият запис на for с две точки, за всеки съсед от графа на този връх изпълни някаква операция с този съсед. Следва примерен вход за тази програма, който е тук, само за да я компилираме и да видим, че работи. Нека копираме програмата в текстов файл и видим, че тя се компилира и да я изпълним. Видяхме, че програмата се компилира успешно. Сега нека я изпълним с примерният вход. Изпълнихме програмата и виждаме, че тя наистина отпечатва същото, което пише в документа. Какъв е този примерен вход? N върха и M ребра, имена на градовете и връх 0 е свързан с връх 1, връх 1 е свързан с връх 2 и така нататък. Толкова за момента за списъка от съседи. Нека разгледаме друг стандартен начин за представяне на графи, а именно матрицата на съседство. Матрицата на съседство е алтернативно представяне на графа и въпреки, че съдържа матрица в името си, всъщност не е нещо сложно. Тя представлява таблица с размер n по n, където в ред I и колона J е записана ненулева стойност, например 1, тогава и само тогава, когато има ребро от връх I до връх J. При неориентиран граф, матрицата е симетрично спрямо главния диагонал. Тук може да видим, че за същия граф от преди, матрицата изглежда последния начин. Връх 0 е свързан само с връх 1, връх 1 е свързан с всички, освен с себе си, връх 2 е свързан с връх 1 и връх 4, връх 3 също е свързан с връх 1 и връх 4. Ако помните, това са Бургас и Смолян. Ще покажа отново. Бургас и Смолян са свързани с Пловдив и Хасково. И връх 4 е свързан с върхове 1, 2 и 3. Тоест Хасково е свързан с Пловдив, Бургас и Смолян. Това представяне е по-разхищително от към памет. n квадрат е паметта, която отнема, вместо O n плюс m. И обикновено m всъщност е голямо O от n квадрат. С други думи, няма как в граф с n върха, който не е мултиграф, да имаме повече от n квадрат ребра, защото най-много всеки връх е свързан с n-1 други върха. Размерът изглежда еднакъв, но често графите всъщност са разредени или спарс на английски, в който случай списъкът от съседи е по-ефикасно представяне на един граф. За сметка на това е по-лесно да се запази в статичната памет от програмата, матрицата на съседство, ако знаем, че n е някакво приемливо число, например 5000. При n по-малко от 5000, n квадрат ще бъде 25 милиона. Ако ползваме променливи от тип Boolean за елементите на матрицата, това ще бъдат 25 милиона бита горе-долу или с други думи 3 мегабайта памет. Можем статично, в такъв случай, чрез глобален масив да запазим памет за структурата и по този начин програмата да е по-проста, да не се заделя памет по време на изпълнение, което я прави и по-бърза и да имаме тези плюсове. Също така матрицата на съседство улеснява реализацията на някои алгоритми, като например алгоритъмът на Floyd-Warshall за намиране на най-кратък път между всички върхове в графа. Забележете, най-кратък път между всички върхове, т.е. между всеки начален и краен връх. Ако искаме да търсим най-кратък път между само един начален връх и всички останали върхове, тогава има и други алгоритми, които
Даже е по-добре да не използват матрици на съседство, но за това ще говорим в друга серия от видеа. Самата реализация на матрицата е по-лесна от тази за списъка от съседи и сега ще видим една примерна реализация. Отново, този програмен код започва с коментар, който обяснява какво прави. На състезание не е нужно да има такъв. Типичният пролог. И тук имаме статично заделена матрица от 5000 на 5000 елемента за графа. Той е от тип int, можеше да е от тип bool, можеше да е от тип вектор от bool, което всъщност е по-оптимално от към памет, но тук сме използвали int. Тоест, паметта, която ще бъде заета е 25 милиона по 4 байта, т.е. 100 мегабайта. Също така имаме масив от стрингове, names, който ще пази имената на градовете, след което следва самата main функция. Имената въвеждаме просто последователно. Масивът вече е заделен в статичната памет, няма нужда да го оразмеряваме преди цикъла, както направихме преди малко. И след това за всичките m ребра въвеждаме a и b и граф AB е равно на граф BA е равно на 1. С други думи, в матрицата попълваме и двата елемента симетрични спрямо диагонала за тази двойка върхове. Например, при 1,4 ще попълним 1,4 и 4,1. След това направо преминаваме към извеждането на резултата. Т.е. отново за всичките n върха ще изведем името в кавички, последвано от две точки скоба. Тук имаме тази допълнителна променлива isFirst, отново за да реализираме тази по-сложна логика с запетайката, за която говорих по-рано. И това, което правим е, че сега имаме j от 0 до n, а не от 0 до броя на съседи за връх i. И ако в матрицата на съседство имаме единица, значи двата върха са свързани. Ако това е първия съсед на i, казваме, че от тук нататък, ако срещнем нещо, то не е първия съсед на i и отпечатваме името в кавички. В противен случай отпечатваме запетайка и името в кавички. И накрая затваряме скобата. Нека копираме и тази програма в файл и да видим, че тя се компилира. Програмата успешно се компилира. Сега нека я изпълним и за вход ще подадем същият примерен вход като от по-рано. Виждаме, че изхода е същия като преди и с това видеото за начин на представяне на граф в една програма приключва и в следващото видео ще разгледаме обхождане в ширина и обхождане в дълбочина. Последно само ще спомена, че отново по-често ще представяме графи като списъци от съседи и в някои редки случаи ще използваме матрица на съседство, когато това позволява да имплементираме по-ефикасен алгоритъм за задачата. Но сега да преминем в начини за обхождане на графи и конкретно обхождане в ширина.